Така, здравейте! Показвам ви обекта, който вече съм приключил. Това е камък налепен, изкуствен камък, който съответно след като е залепен е бодисан. Защо е бодисан, след малко ще покажем. Предварително е налепена изолация. Ето тук се вижда как е налепена изолацията. Съответно на плочата е налепено фибран, който е дублиран. Правя забележка, дублиран по правилния начин, защото след малко ще ви покажа как не се прави. Тук са сложени между 6 и 7 дюбела в самия фибран. Така. Това е едната част, където съм налепил камъка. Вижда се и самите ъгли са зарязани на 45 градуса. Белия камък не съм го лепил аз. Първо, че ако се загледаме в далечината, прави хоризонталните линии правят зигзагообразно. Отделно предните майстори и вижте как са направили ъгъла. Не е зарязан на 45 градуса. Ето тук плочата, после ето тук така като се лепи камъка. И тук трябва да се налепи. Така. Сега. Как не се слага дюбели в изолация, ето тук се вижда. Сложен е само един в самата изолация и другите дюбели, които не са навсякъде сложени, са между самите фуги на изолацията. И какво държи този дюбел? Нищо. Хубаво, че е хубавото лепило. Ако и то не беше хубаво лепилото, страда. Така, тук, ето, тази страна също е бодисан камъка, налепен и бодисан в черно. Така. Защо бодисваме камъка в черно? Ами ето защо. Първо, вадим този камък от кашоните. Първо, вижте какъв е камък. Чакай се на светлина по-лесно да виждам. Камъка, вижте как има бели петна. Отделно, тук по-добре се вижда, но и по лицевата част, понеже камъка не е бил вибриран добре, има доста пори. Тези пори, последствие, ако не се импрегнира, както белия камък не е импрегниран, тези пори ще влезе мърсотия и като влезе мърсотия от влагата и ще почне да плесенясва. Затова черния камък не сме го импрегнирали ами директно сме го бодисали заради тези бели петна. Целият камък да бъде един цвят.